Представям ви нашите топ селъри за юни месец. Това са двете кутии, създадени специално за дами, които много обичат цветята. Едната кутия се нарича "Изкуството на думите" и тя включва тази книжка за живота на Джейн Остин с химикалка и красива лейка, която е направена специално за книжката в такива цветове, за да си подхожда. И другата кутия, която много поръчвахте през юни месец, е тази кутия "Един вдъхновяващ живот" с книжката за автобиографията на Агата Кристи и химикалка и лейка, която е много съчетана с книжката. Днес също ще изпращаме такава поръчка, само че жената си избра книгоразделител и реално заменихме химикалката с книгоразделител. Често се обаждате, питате, разпитвате, може ли да сменим, може ли да добавим, и това много ни радва, защото така разнообразието на продукти става още по-интересно, а и давате много добри идеи, за което много ви благодарим. И много ще се радваме, ако ни кажете и споделите кой вариант повече ви харесва: "Изкуството на думите" или "Един вдъхновяващ живот". И така ние ще ставаме все по-добри. Представям ви нашите топ селъри за юни месец. Това са двете кутии, създадени специално за дами, които много обичат цветята. Едната кутия се нарича "Изкуството на думите" и тя включва тази книжка за живота на Джейн Остин с химикалка и красива лейка, която е направена специално за книжката в такива цветове, за да си подхожда. И другата кутия, която много поръчвахте през юни месец, е тази кутия "Един вдъхновяващ живот" с книжката за автобиографията на Агата Кристи и химикалка и лейка, която е много съчетана с книжката. Днес също ще изпращаме такава поръчка, само че жената си избра